За първи път майсторски клас по приготвянето на жив хляб във Варна. Любители и бъдещи студенти в Института за кулинарни изкуства се запознаха с методи и техники за приготвяне на полезния хляб с жив квас. Това, което отличава живия хляб от традиционния, е наличието на добре отгледан квас. Колкото по-стар, толкова по-добър. Имаме диви дрожди маи, които са в брашното, необуздани, неопитомени, които заедно с лактобацили, които се образуват след четвъртия ден, започват вътре да се развиват хармонично. При живия хляб всичко се планира поне 2 дни по-рано. Следва подготовка на тестото, ферментация близо 20 часа, оформяне на хляба и дълго печене. Вече съм си замесила тестото. След малко мога да го оставя да втаса, което ще отнеме поне 3 часа ферментация, след което ще го оформя на хляб и ще мога да го изпека още тази вечер. Но всичко започва с внимателен избор на брашното. Да е без консерванти и химикали, които убиват ферментацията. Водата трябва да е пречистена. Освен че е здравословен, хлябът с жив квас има и лечебни свойства. При естествената ферментация по-добре се разграждат дългите захарни вериги и пълноценно се усвояват полезните вещества. Ако правим хляб с комерциално мая, имаме достъп до около 6 вкуса в един хляб, ако го направим перфектно. Докато при кваса с дълга ферментация това стига до 16 вкуса. След това го завъртаме и това нещо се пръска нагоре. Това е идеята на този хляб. Хлебната революция на Запад започна през 90-те години. У нас интересът към живия хляб се възроди наскоро с вниманието към здравословното хранене. Ако нямаш гориво, не можеш да си ефективен в работата и всекидневието. Най-ефикасното гориво е здравословната храна, която е обработвана възможно най-малко и която не е пътувала хиляди километри, за да стигне до вас. За BTV новините Десислава Кръстева.